Едно, две, три. Драги зрители, пихте ли си витамините днес? Добър ден, Люси, радвам се да сме отново в студиото на Здрав живот. Здрасти, Кава. Тук винаги е много хубаво при тебе. Темата е витамин B12. Аз си спомням преди 2-3 години сигурно. Не в това помещение, а е тук в другото. С тебе си говорихме. И тогава ти ми разказа за B12 и аз тогава повече започнах, понеже от тебе го чух, повече започнах тази тема да ме... Иначе, преди това ми чувам някакъв витамин B12, ама много не влизам в тая тема. Трябва да ти кажа, Кава, че аз съм, честно казвам, не съм кой знае какъв специалист по B12, обаче така стечението на обстоятелствата ме накараха да трябва да се поинтересувам малко повече. И съответно да предизвикам и други хора се интересуват. Всъщност за мен не е важно аз да ги ограмотявам, защото аз не мога, кой знае колко. Има много по-добри специалисти, но да ги стимулирам те сами да прочетат, да видят, да си проверят тяхното и така. Еми аз тогава си го проверих. Ага, и помниш ли какви бяха резултати? А помня, че беше 50 и няколко от 150 долна граница. 140, да. Долната. Ами и моето беше ниско, преди да ти кажа на тебе да си провериш твоето B12, моето беше ниско при условие, че си спомних преди няколко дни, между другото чак сега си спомних, че аз преди да отида да си го изследвам, може би 5 дни бях пил един B комплекс, в който имаше B12. Ага. Което означава, всъщност това чак сега се сети. Ще е било още по-ниско. Че е било още по-ниско, още повече ти много добре знаеш, че то не се мери веднага след като се пие, а пък аз тогава го бях пил преди 3 дни преди да го мера в болницата. А ние след това заедно ходихме с тебе. Ага, след това ходихме заедно да даваме кръв. Ами, темата B12 е много сериозна тема лично за мен. И е такава спорна. Спорна за някой, може би, тъй като много хора твърдят, че няма никаква нужда вегетарианци, вегани, суровоядци да се занимават с това да пият B12. Имам предвид такива, които не консумират яйца. Тъй като аз доколкото знам, и не само аз доколкото знам, в жълтъците има витамин B12. Тоест, ако някой консумира яйца, тогава няма кой знае какви притеснения. Рибата също има B12, но ако и тези продукти не консумираш, тогава трябва да бъдеш много внимателен с B12. Поне така ми е информацията и такива са ми наблюденията. И когато... Всъщност, ако си в тази, как да кажа, в тази група хора, е добре да отидеш да си го изследваш, да си го провериш. Макар че аз да чета някакви изследвания, установявам и познавам хора, които се хранят с тези неща, и се оказва, че проблемите може да са примерно по-малко, но далеч не са пренебрежими. Нали, може да на 100 души по-малко да има. Аз също преди 10 дни една дама, която идва при мен на въздушна йога, ми сподели, че е ниско B12, а каза, вика, аз не съм вегетарианка. Тук вече обаче влизаме в една друга посока. Всъщност B12 е възможно да ти е ниско и поради проблеми с стомаха. Също така много прекомерна употреба на медикаменти, антибиотици и въобще. Така че не става дума само за вегетарианците, но това и веганите, въобще да влезем, да използваме една дума за всичките, но те наистина са в групата, в която трябва да бъдат внимателни. Да. Така че, а ти какво направи тогава с твоят B12? Всъщност, аз спомням, че имаш история, да, даже ти писа... Има статия, да. Аз тогава, нали, ти си идвал и в градината, се казваше, че четах разни материали, че ако не ходиш достатъчно навън, на природа, ако ядеш купешки плодове и зеленчуци, а ние точно тогава, в този период, бяхме на градина Вита. Там ние тогава с брат ти непрекъснато... Ние отглеждахме непрекъснато с почвата, оттам плодовете и зеленчуците бяха... Айде, някой само бил, други биодинамични, т.е. кисъобразявахме. Имахме хубави сортове, аз ходих по планина, ядях пчелен прашет. Аз си спомням дори, че когато водихме разговора, за да ти ходиш да си следваш B12, спомням, че ти тъкмо беше накиснал конопени семена и правеше мляко от тях. Аз кълнове много, много, много употребявам и тогава ти добре, че ми каза, аз, дет се казва,
даде един старт, да допомогна ми да се мотивирам да отида да си направя тия изследвания, защото аз тогава се изследвах за много неща. И всъщност се оказа, че само витамин B12 ми е извън нормите. Да. Като след това, аз почнах да пия едни хапчета, защото ти тогава ми каза така, ако те е страх, отивай на инжекции. Да. Защото нали, нямам симптоми, нали? Тоест, ако ми тече хармонично живота и не ми трябва изведнъж някакво голямо количество, не съм някакъв подложен на някакъв... Защото ти тогава ми разказа, че има антибиотици, има други неща, които го изчерпват. Ами да, аз тогава се бях интересувал доста и всъщност това ми беше тогава много актуална тема. Тя винаги и в момента ми е актуална тема. Даже вчера в един си от часовете говорихме с хората за това, доста говорихме на тема витамин B12. Защото аз, когато бях в болницата, лекарите ми изследваха, както каза ти, всичко, абсолютно всичко, от до, направиха ми, тъй като при мен те търсеха какво ли не. И както казаха те, точно това им беше израза, имаш изследване на спортист. И само витамин B12 ми беше извън нормата, беше нисък. Да, той отговаря за нервната система. Той отговаря и за нервната система, той отговаря за много неща. И много симптоматиката му така при ниски нива може да бъдат много различни, включително и тип депресивни състояния. Имам предвид тъга за целия свят. И си казваш, о, толкова съм чувствителна личност, седа, медитирам, извънш ми става тъжно за целия свят. И тогава си казвам, бе, ние сме духовни, нали, всъщност същества, като в същността си, обаче тялото ни работи биомеханично. И липсата на само едно елементче води до определени промени в, как да кажа, в цялото ти усещане. И при вегетарианците явно това B12 трябва да бъде следено и да бъде... Аз мога да ти разкажа една тогава история, тъй като това ми беше много актуална тема. Освен, че нали, тебе стимулирах да отидеш си го изследваш, да отидеш да си го изследваш, още няколко така, не човека, в една цяла група... Ти ми каза, да. Да, йога инструктори, от които мога да кажа, че почти всички са вегетарианци. Сега не мога да го твърда, че всички са вегетарианци, не познавам всеки съвсем... Но една група, която е затворена група, и тогава ги така помолих, отидете си следвате B12, дори просто за да ми кажете резултата, защото ми е любопитно, искам да разбера какво се случва. И те отидаха, сега не цялата група, няколко човека отидаха, например да кажем 10 човека, което си е процент, 10 mm-hmm. човека. От 10 човека имаше един или двама, които, мисля, че само един, който имаше нормално B12. Другите имаха по-ниско B12. И аз тогава си казах всъщност, че наистина може да си говорим всякакви неща, може да четем всякакви статии, как като ядеш това, пък като ядеш кисело зеле, пък... Да. Добре, така е. Обаче факт е, че B12 е ниско. Какво правим тогава? Да. То има ти какво направи тогава? Ти също се тръгна да разказваш. Ще разкажа, Гебриел, казвам си, други твърдят, че 70-те години Световната здравна организация вдига прага. Казва вече... трябва да е по-високо човек да има, по-високо съдържание, преди това е било по-ниско. А това е причината или не го обяснявам? Не съм навлизал. Тя, между другото, Световната здравна организация, ние така я говорим, обаче аз скоро като четах за основателката ѝ, тя е една индийска принцеса, всъщност много светъл човек, прочетах за нея, тя е свързана с художника Борис Георгиев, българин. И изобщо си казвам, това е започнало е много светло като идея и като начинание. Както българският Червен кръст пък е от доктор Миркович, той е ученик на учителя изобщо. Нали, с времето може би да са се променили, но най-вероятно там са преценили, че прага е... Тук конспираторите казват, нали, че това е за да се продават добавки и така нататък. Аз не знам. При мен е... Аз не го вкарвам в тази конспирация, защото наблюдавам, че хора, на които наистина имаме по-ниско B12, имат определени симптоматики на ниско B12. Особено най-така простичката, която лесно се хваща, изтръпване. Пръсти, ръце, крака. Просто изтръпване. Да. Наскоро една дама, така, която идва при мен на въздушна йога, тя ми сподели, че майка и... е вегетарианка от сумати години. Каза, тя се чувства прекрасно, прави йога и така. Живее в провинцията, нали, тук сега, защото винаги може да влезе в конспирацията, но тук мръсния въздух, тя живее в провинцията. Yeah. И казва, обаче в последно време се чувства много, така, не много добре. Вика, почна се уморява, почна...
И аз тогава и казвам, тя, всъщност аз тогава не знаех, тя не ми каза, че е вегетарианка. И казвам, а тя всъщност вегетарианка, тя вика, да, викам, а тя някога проверява ли си е B12? Тя вика, никога. Викам, и супер. Нали, закарай да го провери. Тя вика, ама трябва да я взема. Викам, добре, тогава копирам B12 и го занеси. Занеси B12, след две седмици дойде и казва, майка ми е толкова добре, вика, откакто почна го пия. И понякога нещата са много прости. Mm. Разбираш, не казвам, даже някой да не разбере, че давайте да пием, нали, стъпчем с B12 и ще сме световни шампиони. Mm. Нищо подобно, просто трябва да бъдем, особено ако сме в София, лаборатория около нас, колкото искаш, но изследване струва 20 лева, или поне беше 20 лева, може да е станало 25, пак не е някаква ужасно огромна сума. Трябва да се знае как се взимат тези изследвания, да, че се взимат на гладно, че ако пиеш витамини е добре да не ги пиеш, всъщност ти знаеш точно колко време беше. Те казват 10 дни, обаче аз оставам 20-30 дни. За да, бе, 10-на дни поне не трябва да ги пиеш, за да, да има време, наистина резултата да ти е актуален. И тогава, като ти си го изследваш, ще видиш къде са ти нормите. И ако си наистина под границата, вземи някакви мерки. Спиролината е вариант, макар че аз лично не е харесвам да взема спиролината. Те и за нея казват, че не бил, защото аз тогава пък спих спиролина доста. Да. А тогава я употребях, аз от тогава не съм. Сега се твърди, че тя има някакъв, който е някакъв вариант на B12, който не се освоява и не вършил работа. Да, ние наистина си говорим като да разказвача на история, т.е. вариант е. Някой лекар ще го каже точно как е, ама това е така. Аз за това и не ми харесва. Спиролината ми не мирише на блато. Сега тя си е водорасло. Не е моето нещо. Сега няма смисъл да се напълни. Затова аз лично го взимам като отделна добавка. B12 под езика, разтваря се. И това е положението. Сина ми е вегетарианец, им предвид, доброволен вегетарианец, не съм го карал да става такъв, но е такъв. Голям, висок момче, много силно тренира непрекъснато, но там, където аз се държа B12 моето в коридора и съм му казал, е тук седи B12, даже не му казвам, взимай всеки ден, защото наистина му казвам, през няколко ден, като сетиш през 2-3 дена, вземи едно, защото наистина той е израстващ, вегетарианец се тренира, спортува и той периодично взима едно. Смятам, че там нещата трябва да са в... След като сме забелязали, че може да се яви проблем, хубаво е да бъдем осъзнати относно него. Да. И ти ме попита, нали, тогава започна да казвам, какво направих тогава. Каза ми инжекции, ако те е страх, хапчета, ако... И аз казах, то всъщност... мога да си позволя хапчета. Да. Да. Понеже... не е някакво... Но, много симптоматики. Да, но ако е някакво такова състояние, приятели, които... както при мен беше. Мене почнаха с инжекции. Аз, значи като ми го установиха ниското B12, с извинение, ми надупчиха задника от инжекция, а то е болезнено. Между другото, може би не знам самата течност, понеже е мускулно и инжекциите са големи, влизат вътре, са да я оплашим. Ел Фригано, Ицо, той има едно клипче в YouTube, как сам си бие B12, така че някой, ако е по-коръжлив, сам си бие. Лично на мен ми беше в дупето мускулно, така че това не е точната дума, това е точната дума, нали, точното показване. Но да, някой, ако е по-коръжлив, може, аз не съм коръжлив да си бие инжекция, нали, не ме е страх, но чак такива удоволствия не може да става. И взех ни хапчета, те дори бяха цианокобаламин, което се твърди, че метилкобаламина е много по-усвоим. И аз почнах, те бяха 250 в опаковката, на ден по едно. Да. Помисли колко време е това? Почти една година, да. И след това, като мина този период, сега, имало един ден, нали, може да съм пропуснал и да е станала година. Отидах след това, мина един месец или там 20 дни, не си спомням колко, измерих си го, вече ми беше към 200 и нещо. Тоест от 50 на 200 и нещо, вече се... Сега мериш ли? Мерил ли си го? След това разредих пиенето много. Разредих го и след година и нещо пак го мерих. И тогава вече беше по-ниско, но пак в границите. И сега май последно, след още време, тая пролет го... пролет го мерих и пак ми беше в границите. Пак то около долната граница, не е твърде високо, но аз
кога имам, кога нямам, но общо взето, е сега може би не съм пил от 1-2 месеца. Ама сега пак ще почна. Тоест, давам си периоди, които си почивам. Примерно Ленко и Слави от Вита Рама, те казват по едно на седмица, след като човек си е вдигнал... Да. То не бива да се... Аз да, когато четах повече и се интересувах, прочетах, че и с това, както и с всичко, не бива се прекалява, защото пък може да... Предозирането на B12 води почти до същата симптоматика, каквото е недостига на B12. Така че и там въобще нещата трябва да бъдат умерени и осъзнати. Наистина човек да има осъзнаване, а не на юрош да ги прави нещата. Още повече, ако няма никакви симптоматики, ако всичко при него е нали, нормално, тогава няма никакъв смисъл да се паникьосва, да се юрва, да, нали, сега изгледах тук, че Люси и Калата си говориха за това и давай сега да изведнъж. Няма никакво място за паникьосване, просто осъзнаване, наблюдаване, отиване до първата лаборатория, нали, на гладно сутрин. Ти изгледат изследвания, се види какво се случва с B12. Особено ако си по-дълго вегетарианец. Аз другото, което спомням и много ме така впечатли, че B12, освен ако няма някакво така, как да кажа, шоково понижаване, например, си пил някакви антибиотици или нещо се е случило наистина със здравето ти, което да е изтеглил нивата на B12 надолу, то при нормален, такъв нормално здравословно състояние, B12 от една така средно висока норма, за да падне под нормата са необходими години. Да, и аз това съм го чел. Са необходими години. Това означава, че примерно за да ти падне на 40 или на 50, това означава, че няколко години ти това нещо не ти е въобще минало през тялото или ако е то толкова малко, че няма регистриране. Нали, пак казвам, ние си говорим като бабите на пейката, но го говоря от позицията на човек, който се е сблъскал с това, интересувал се и е наблюдавал хората около него. Да. И ти мисли, че от същата позиция, така че това е една много по-ценна позиция. Аз по принцип вярвам, че човек би могъл да няма този проблем и да се храни растително, нали, без... в една по-идеална среда. Това ще ти кажа. Аз вярвам, че човек може въобще, нали? Сега влезем в тапсок, аз вярвам, че човек въобще може да не се храни. Т.е. може само да живее с слънцето. Обаче в една много-много по-идеална среда, в много по-идеални мисли, в много по-идеални емоции, нали? Знайки си моето състояние, нали? Знайки си емоциите си, знайки къде живее, какво се случва и целият свят около мен, аз не съм в тази среда. И ако тръгнат, нали, да си казвам и добре, ама аз съм ето такъв, то най-много да си докарам някоя анорексия, нали, ако спра да ям, а не да почна да се храна от слънцето и ще стане като, абе, нали, знаеш приказката за нашото магаре, то тъмън се научи, вика да не яде и зече умря. Тази посока е хубава, но тя е една много идеална, а добре ние да имаме реалистично мнение и да знаем къде сме. Скоро си говорихме какво мисля за B12. Аз мисля, като имам шишенце и си взимам B12 и си го смуча, ясно е какво мисля. С действията си показвам какво мисля, с сегашното си знание, което имам, с сегашните си опитности. Това е... И задавам си въпроси. Има ли някой добродетел, който ако го развием, ще усвояваме по-добре B12? Не съм си отговорил на това. Но, в принцип, човек без да развие добродетелите, няма как да е напълно здрав. Всъщност, знаеш ли, аз също съм мислил в тази посока и ми беше много интересно. И това си е изцяло моя, как да кажа, умствена гимнастика. Тоест, нито ангажирам някой с него, нито каквото и да било. Тъй като се бях, нали, чувал си, да B12, че му казва витамина буклук. В смисъл, това е витамин, който се съдържа в... нали, както чувал си от аюрведа, в киселите продукти. Тоест в храните, които чисто йогиско са в тамастичната, как да кажа, в тамастичната енергия. Ако говорим в животните, в черния дроб, това е едно от най-мръсните места, знаеш черния дроб. Също така
Челси и ти убеден съм, че казва, че той се, се абсорбира през дебелото черво и го има и в дебелото черво. Да, и в изпражнението. Да. Което само, нали, пак затвърждава, че това витамина буклук. Yeah. А ние най-вероятно живеем в твърде чиста, чисто така материална среда. Непрекъснато си миеш ръцете, непрекъснато си миеш плодовете, непрекъснато миеш това или онова и така. И всъщност този витамин B12, а може би той не е добродетел, а той е тамас. Пак казах, това си е моя устна гимнастика. Тоест, всъщност, понякога имаме нужда от точно тази тамастична енергия, за да продължаваме. И ние имаме непрекъснато нужда от нея, както и от раджастичната, която е енергията за действие. Той от тази тамастична чисто на физическо ниво, защото ние иначе приемаме непрекъснато и ние самите я извършваме. Т.е. нито аз мога да кажа, че съм много чисто сатвичен човек, нищо подобно. Но като храна в един момент ти имаш нужда и от нея. Но тъй като, знаеш, в месото, в черния дроб се съдържа витамин B12. И това е една чисто по-йогически обяснено. Т.е. тук вече не слагам по-йогически, нали, не слагам моето, как да кажа, моята норма, а пък по-йогически това се казва, че е тамастична храна. И, но ти когато не я ядеш, защото си вегетарианец, поради различни съображения, това всеки си има различни причини да е вегетарианец, то тогава ти не го приемаш. И заради това трябва да го взимаш от някъде. Така че всъщност може да не е добродетел, а всъщност нещо друго, което е... Балансиорния. Балансиора, да. Кантара. Георги Костов, той скоро срещнах едно мнение от него. Той за това, че през дебелото черво се освоява и когато му е задръстено на човек дебелото черво и не, и на клетъчно ниво не е изчистено, нали? Не само от шлаки, тогава това няма как да стане. Това беше също интересна тема за размисъл. Аз съм съгласен с него, обаче пак тук се връщаме, нали? Точно, т.е. на опитност. Едното е теория, другото е опит, който сме го видяли. Ти, когато отида да си изследваш B12, аз даже за себе си още няма говоря, но наистина аз знам ти как се хранеше и какво правеше точно в този период, но се съмнявам, че ти е било задръстено дебело черво. Много искрено се съмнявам, нали? Нали? Сега не знам какво точно трябва да значи задръстено, обаче с храната, с която се хранеше, всички неща, които правеше, дори чисто физически нещата, които правеше, няма как това да е било така. И въпреки това беше ниско. Тоест тук вече, нали, абе, така е, обаче тогава защо пък е ниско, нали? Тоест... А пък последния път, като си го мерих, тогава, понеже смятах да ходя януари да си го изследвам, и от декември още спрях да приемам B12. Обаче не отидах януари, не отидах февруари, чак март отидах. Три месеца минаха, което, нали, той пак ми беше в норми, но показва, че и три месеца, като не го пиеш, нали, изведнъж не... Не свършва, разбира се, после... Да. Както ти казах, периодично аз съм направил този избор за сега да си взимам. Аз смятам, че годишно, ако една опаковчица така си изтъркаляш, дали нали, пълна често, дали, както казваш, веднъж седмично или през ден, през два, да, моя си ми седи в коридора, сега даже свърши. Аз заради това и не съм ходил скоро да го изследвам, защото имах един B12, даже беше метил, кубата ми, който си седеше там и си взимах периодично него и си казвам, аз сега няма смисъл да хода, защото то не е минало време, аз взимам периодично, въобще няма да съм наредал на тия резултати. За какво хода? Може би сега, както ми е свършило, мога да след 20-30 дена да отида да си пусна ни изследвания, да видя аджиба какво случва, но... Ето в един момент спрем да го изследваме. Не, то в един момент спираш да се занимаваш с това, нали? То вече не е интересно, но ние даже в момента този разговор, който го водим, той на мен наистина не ми е актуален. Аз съм го ставил, но ние наистина това, което си го приказваме, го правим за някой, който никога не му обръща внимание на този проблем или, например, е отскоро вегетарианец или пък е отдавна вегетарианец, но никога пък, защото аз също преди да се сблъскам с проблема, никога не бях се сблъскал с него, така да се каже. Никога не ми се беше случило да мисля кой знае колко по него. Имаше един период, който ми беше много актуално, в момента не ми е актуално. По-скоро подсещам, малко съм като будилник, някой като разбира, че е вегетарианец и особено ако разбира, че е много давно вегетарианец, ай така в разговор го питам, нали, проверял ли си B12. И интересното е, че има наистина хора, които не са го правили и като отидат пък виждат, че е ниско, почва се, нали, всякакво да прави, нищо страшно. Отиваш,
Важното е да си купиш, ако ще си, ако ще си взимаш чисти добавки, важното е да си купиш хубави добавки. Mm-hmm. Нали, не е да се набуташ в първата аптека, вземеш най-ефтиния витамин B12 и така нататък, който вътре, кой знае какво още бокуци има. Има вече доста изчистени. Има, да. Да. Цените са и малко по-високи, обаче като си помислиш, че една опаковка ти е за една година, колко да е висока тази цена? Вместо ще да дадеш 20 лева, ще дадеш 60-70 лева и не е толкова страшно. Аз сега като си го изследвах, всъщност с B12, както ти казваш, и на мен в момента не ми е актуална тема, но си изследвах витамин D. Mm-hmm. И то там ми беше по-интересно, защото всъщност той ми беше доста нисък. Сега дали е било зима, дали не съм се прекарал достатъчно дълго време на... Не си спомням кога ги правих, но март месец, като съм ги правил. Оставаш впечатлението, че ти само ходиш си изследваш витамин. Да, да. А те всъщност на пълна на тия години са три пъти. Мисля така. Mm-hmm. То е описано в статията, ще сложа линк към нея, за да се види. И Д ми беше нисък. И пиха таблетки и пак минаха 3 месеца, изследвах го и видях, че и той се повишил. Не беше обаче стигнал още в норма. Тоест, явно, понеже като ти казах, че първият път, като съм си мерил, всичко ми е било наред, просто не бях изследвал витамин Д. Mm-hmm. После изследвах. Иначе всякакви други... Седиш на пулта, е? Аз тогава на няколко лекаря, първият път, като ходихме, не знам дали спомнеш, бях пратил на няколко да ми изпратят какво да си изследвам. И всъщност много неща си изследвах. Това си беше разход. Но само витамин D бях пропуснал и затова на следващите пъти го мерих и видях. Така че явно... Сега пак следваш бе, караш аз да хво си изследвам моето витамин D. Кой знае? Аз те стимулирах да отидеш в 12 и сега дадат витамин D. Следващата тема витамин D. Иди само с витамините. После, те са много витамини. Знаеш колко предавания можем да направим. Абе, това е интересна тема и според мен ще е полезна за много хора. То няма и смисъл да разтягаме повече. Mm-hmm. Дори това, което казахме, е достатъчно, но наистина най-важното е да се изследва. Всъщност да има осъзнаване. Ако, дори да не сме вегетарианци, ако има някакви симптоми, да погледнем в тази посока. Mm-hmm. А пък ако сме, тогава още повече. Нали, както казвам, всичките разновидности на вегетарианството. Някой ми каза днес, даже днес, на тема вегетарианство и B12. Бре, аз наистина пък за тази тема явно говоря за доста хора. И викам, ами аз ям мляко. Викам, ми хубаво ядеш млякото, ама то не винаги ти върши работа и не съм убеден колко ще ти свърши работа на тема B12. Особено пък млякото, което се продава тук в София, с всичките му вътре нали, неща, които... А те и с местните произведения горе-долу, така, защото... Да. Да. Когато е твърде преработено с химикали, то да така най-се стига ли, не стига ли? Преди две седмици говорих точно с дама, която казва, аз не съм вегетарианка и беше ниско B12. Mm. Лекар и беше препоръчал да си го изследва и си го беше следвал и беше ниско. И каза, но аз не съм вегетарианка, защото ние с нея се познаваме от много давна, тя ми знае историята. Mm. И, тоест, тя би го направила, ако е актуално, а не е актуално. Mm. Обаче е ниско. А ти като каза за изтръпването, аз си спомням, аз нямах симптом на изтръпването, но си спомням, че преди това, доста години, примерно 5 години преди това, ми бяха изтръпнали, е така, то в началото с тия скутрецата почнах, и като пипна и усещам и гличките. И то после малко сякаш премина в целите ръце и в краката. Обаче аз го отдадах тогава, то беше една зима, на една успоредка висях повече това и някакси от тогава започна това и после бавно се оттегли. Тоест бавно се махна. То е възможно. Те нещата са толкова... Нали така, аз това, което прочетах за B12 и това, което до този момент имам като информация, че наистина симптоматиката е толкова разнообразна, че реално погледнато ти не можеш да бъдеш сигурен дали е от или не е от. Да. Нали, не съм сигурен, че някой лекар би могъл да ти го кажа. При милиони реакции в минута? Абсолютно, да. Тялото ти толкова неща има, които в него се балансират, че ти не можеш да бъдеш сигурен, примерно, дали изтръпването ти е от липса на витамин B12 или от дискова херния, чуй да прашния. Не можеш да бъдеш сигурен. Обаче,
крайна сметка това не пречи да видиш дали не е от него. Да. И ако не е от него, отидеш и следваш го не е от него и тогава потърси друга причина. Нали? Да. Или нещо почни да правиш. Не, например, не е необходимо напременно само да ходиш да търсиш причини. Почни да правиш нещо, ако изчезне. Окей, значи, да. Значи нещата са наред. Еми, така. Аз май повече... Не... Мисля да не разтягаме повече, за да е гледаемо, иначе ще станем прекалено, нали, ще ни хвана горята, ние с теб може да си приказваме и до утре, може да гасим камерата и продължим си говорим. Да. Ами, до нови срещи, драги приятели, всичко най-добро от нас. Следващия път витамин D.